12-ти този месец двама българи на велосипеди, един с камера в ръка, покориха връх Ухури 5895 метра в планината Килиманджаро. Всъщност тази тройка ви е позната, това не е първата им подобна идея и проява, но къде е рекорда в този случай, Валери? Ние бяхме първите хора, които се изкачват на първенец на Африка с велосипеди и сме щастливи, че успяхме да го направим само за 4 денонощия, въпреки поради недостатъчното време, с което разполагахме. Изкачахме се по един от късите, но по-стръмни маршрути. Пътят, по който се качихме, се казва Умбуе и така в долната част се преминават джунгли, имахме срещи с диви животни, в високата част времето се развали и излезе така силен насрещен вятър, но все пак успяхме да се справим. Каква подготовка е необходима за едно такова изкачване? Ние направихме подготовка в Тетевенския Балкан на една много добра база, която се намира на 1800 метра над морска височина. Там има всички условия за една височинна подготовка до 6-7 хиляди метра. Правихме подготовката с колела, катерихме се по скали, ходихме по сипе. Просто условията бяха приблизителни до тези, които са в Африка, са върха. Операторът с какво трябваше да се справи, за да имаме тези кадри сега, които виждаме? Операторската работа не бих казал, че е лека, но не е и много тежка, тъй като това, което правят моите колеги, това правя и аз. Най-много човекът трябва да бъде готов за така синкопирани действия. Тоест? Имам предвид, че човекът трябва да може да задминава групата, да изостава и отново да я задминава, което малко нарушава дишането на този, който е с камерата. Но за сметка на това, като я постави и ако наработи примерно с фокус или с оптиката, той може да легне и да бере душа някъде настрани. Тоест те нямат право да спират, да изчакват камерата. Камерата трябва да се съобразява с тях. Точно така, и това е екстремното в моето заснемане, в конкретни случаи. В такъв случай за оператора е необходима същата подготовка, ако не е и по-добра. Да, това е вече друг вариант на подготовката. Аз не нося чак такива товари, както те. Но за сметка на това пък моята тежест е по друг начин, в друго нещо се измерва. Как може образно да се обясни разликата между въртенето на педалите на нормална и на 6000 метра над морска височина? Въртенето на педалите е много относително казано, тъй като когато пътя е стръмен и каменист, сега и световният шампион да дойде, не може нищо да направи по изкачването, а вече на спускането подбират се по-такива подходящи участъци и се кара. Там пък също няма въртение на педалите, тъй като се пускаш по инерция. И проблема е да не си счупиш главата и крайниците, нали? Тук виждам впечатляващи трофеи от тази експедиция. Да разкажете какво представлявате и как ги получихте. Това са атрибути на местното население, масаите. С тях те и в момента ловуват. Това е тмаховка. Тоест не са сувенири? Не са сувенири, това са взети от тях, от самите масаи.
които след това е копия за лъвове, което е... Не. С какво ги заслужихте като подарък? Ние ги закупихме, но масаите ги използват за убиване на лъвове. При тях ритуалът е следния, когато един масай реши да се задуми, той трябва да подари на съпругата си, на избраницата на сърцето си, кожа от лъв. И войните на племето се събират, обграждат жертвата в кръг и младоженеца трябва да убива с копие. Сега понякога предполагаме, че се случва и обратното, но всеки с късмета си. И така, но те са най-суровите войни на Африка, които не са били побеждавани никога в своята история до момента, тяхното племе. Ние ги видяхме преди малко в кадрите, нали? Да. Да, нещо друго впечатляващо, така, през окото на камерата. Какво се вижда това, което те не са могли да го видят? През окото на камерата аз виждам техните усилия в крупен план. Това е на първо място. Второто място е, че с вариоптиката на камерата можахме да надникнем и в животинския свят. Кадри, които сега не съм донесъл, но може би ще ги предоставим по-късно след монтажа. Ние бяхме в два от големите паркове на Африка. Един от тях е на площ 2 България. Това е Серенгети националния парк. В едната част на Горонгоро е просто най-вие ковчег на света. Е, там е събран. Това са над 1 милион глави животни, събрани в диаметър от 20 км кратер. И второто място, това е Лейк Маняра, което едва се виждаше от фламинго. Това са хиляди глави фламинго, хиляди крила, значи 2000 крила тогава, ако ще бъдат повече. Нещо, което ни потресе и така се чувствахме изключително като избраници на съдбата, че може да надникнем в този свят. И моят апел към всички хора, които ни слушат в момента, и ако могат да съберат пари да отидат до там, заслужава си изключителното преживяване. Като пожелание, звучи добре. Вие няма да преустановите, предполагам, с тези ваши идеи пътувания. Едно изречение само за следващия ви прицел. Следващата проява на нашия клуб Без граници е организирането на най-височиния концерт на света, или поне се надяваме да бъде такъв. Събираме група от най-известните български музиканти, певци, които ще водиме в Индия и в Хималаите до височина 5200 метра. Като идеята е те да пеят там и да свират, ние да ги заснемем с камера и да изведем компакт диски. Отново Сашо Илиев с камера. Да, отново ще бъда с камерата и още двама колеги. И там идват също и театрали, идват хора, които са в помощните дейности, звукозапис и така нататък. Надяваме се, че този концерт ще бъде действително нещо интересно. Ние пътуваме между другото на Великден, дано да бъде велик за... Аз ви благодаря, вероятно ще има какво ново интересно да разкажете, а ние вече сме в очакване на спортните новини.